Ай, тихо, че тук ще ме чуй мама ся, ме! Всички спят, сега сърди ти, викам, ме! Админе, това ще няма да обиждам другите. Админе, ама чуваш ли ме, Админе? Ама Админе, аз това, че другите няма да обиждам. Админе, Админе, Админе. Аз това, че няма да обиждам другите. Админе. Пио, пио, пио. Админе, няма говоря повече! Чудо! Аз тахих сали да сложа C4-то. Ехо! Тук ли да сложа C4-то? А! Защо ли ми говорите? Тук ли сложа... Ау, бе! Тук ли сложа C4-то, бе? Ай, не го бил е, човек! Ще го ставя да... Ай, сега си го бил е! Елате да, бе! Кой хвашва, бе? Набъсал е! Ей, те сме убиха, бе! Бързо да хикса, бе! Гледай на Нея! Хикса, Нея! е! Гледай Хикса, е! Татанар! Бах ти тъпя, е! Умираш, кажа, е! Ай, къде е Веном, е! Абе, не вики майка, че ще го предадам сигурно. Хване! Какво искаш пак ти, бе? Ей, това ще го предадам, да ми така. Кво съм ти направила ти, бе? Ай, тихо пак ти, бе! Сега ще ме банят заради тебе, бе! Ко се смееш пак ти, бе? Ай, с тия се мазни на админа, бе! Ко ми се мазнеш на админа, бе? Ето към на моста. Бързо, към моста. Ела! Ай, ко се блъскаш, бе! Ай, размърдай ти си задниците, бе! Ай, размърдай се, бе! Край ти малко, бе! Само аз... Само аз играя този отбор, бе! Абе, сега ще закрая. Нека така. Не ми викай тихо, бе! Кажи ми го на микрофона, бе! Смешко, много си отворен, бе! Много си отворен пред монитора, бе! Ай, кафето стъпак, бе! Лотка, бе! Ари, помогнете ми, бе! Ще ме законят, бе! Оле, бяги, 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 бяги! Бяги, бе! Оле! Оле! Ай, да да знам! Тя се бута! Ама ко се бута? Ай, ко се буташ, бе? Ко си ме букира, бе? Оле, оле, оле! Оче! Ти говори, уя! Ай, ко си говори? Стига си говори, бе! Само ти говориш тука, бе! Лол! Само ти говориш, бе! Тя се бута, бе! Абе, абе, абе! Тя се бута, бе! Абе... Ай, с тия си обутал, бе! Ай, с тия се бута! Оле! Оле, къв си тапа! Ех! Амар, бе, гледай така, моля те! Ама, сей ти ги мога кутия, бе, ай, с тия се бута, бе! Да, бе, мър, моля то, ама, сей ти ги тея! Кой да махнат, бе!
Ma sta un pigiama! È stressa! Poi spirca! Maicati! Vale! Morti si tive! Da pac! Ho già un cuore tu cattese! E va vai cra! O trimana, trimana, tu nosso nele. Não, não. Não. Ai, como foram os dois pozes? Ai, como que está pé? Ai, nessa puta. Ci concentriamo!